предварителя, отварянето на пакета, да ви запозная с частите на Thermomix 7 и това, което се съдържа пакета. Форверк е изключително познат в Германия, Австрия, Англия и общо всички държави извън България. Надявам се да мога да запозная повече домакинства с този уред, защото той е изключително важно. Аз като майка на 3 деца, работеща, нямам време да готвя и Thermomix един от най-добрите помощници, защото по този начин имам възможност да готвя семейството си. Пакет. Това е пакет, когато отворите. Имаме книжка, която тук е първо място ще извадя пакета, картона, в който е варона или уредът, който е допълнително за готвене на пара. Ето, това е. Материалът е изключително висококачествен. В пакета имаме 3 тавии, така да се каже, в които се готви на пара. Тук е капакът. В следващото видео ще ви запозная по-обстойно с целият уред. Сега просто искам да ви представя целият кашон. Следващото място, може би ще го сложите това, ще направим малко повече мястото. Е каната, в която приготвяме храната, а именно каната на Thermomix 7 е изключително различна и модерна. Все пак е последна генерация, уредът е произведен лятото на 2025 година и всичко е много модерно и високо качествено. Ето, това е кана. Вижте колко красива и стилна изглежда. Тук ще оставя, за да може да се види. Най-голямата част в кашона е основният уред Thermomix, който сега ще ви покажа, който има начин за прекачване. Е това на кашона, да го погледнете. Нямам търпение да го отворя и да го видя, защото съм го виждала до сега само на различни видеа и презентации, но за първи път ще го видя и на живо. И ми е много интересно, надявам се и на вас да ви е интересно. И може би и вие бихте искали да се дадете с един Thermomix 7. Ето го и самия уред, който е опакован много стабилно. Както съм дори малко трудно да разпаковам. Справих, надявам се това да е правилният начин за разопаковане, но поради голямото ми желание да отворя уреда, може би го разтворих по грешен начин. Това е шпатулата, която се използва за Thermomix. Тя е специална. По-късно ще ви покажа защо е толкова специална. Но ето го и нашият уред. Вижте колко добре изглежда и колко модерен изглежда. В това видео ще се трябва да ви покажа само отделните елементи, но в следващото ще разгледаме основно менюто, как да си настроите уреда и как да го използвате по предназначение. Но погледнете колко добре изглежда. Имаме захранващ кабел. Ето го тук. Ще го отворя. Как се сглобява Thermomix. Това е основният апарат, който не се измива, доколкото каната, си бях сложила едно малко ножче за помощник. В описанието на видеото ще запиша моят имейл, който има желание и иска да види уреда по-отблизо, да направи една дегустация за него. Самият уред може да се свърже с мен и да му представя начините за получаване на този уред. В следващите видеа ще разгледаме уреда по-отблизо, ще си го настроим,
За повече въпроси пишете в коментарите. Очаквам вашите въпроси. До скоро. Аз съм Светлана и нямам търпение да ви представя Thermomix 7. Бих искала да ви споделя отварянето на пакета, да ви запозная с частите на Thermomix 7 и това, което се съдържа в пакета. Форверк е представителят. Изключително трудно се отваря. Уредът е изключително познат в Германия, Австрия, Англия и общото всички държави извън България. Надявам се да мога да запозная повече домакинства с този уред, защото той е изключително важен. Аз като майка на 3 деца, работеща, нямам много време да готвя и Thermomix е един от моите най-добри помощници, защото по този начин имам възможност да правя със семейството си. Пакетът. Това е пакет, когато го отворите. Имаме книжка, в която не е на български, но съвсем скоро се очаква да бъде преведена на български. Тук е... Правиш ли паузи? Не. Първо място ще извадя пакетът, картонът, в който е варома. Или уредът, който е допълнителен за готвене на пара. Ето, това е. Материалът е изключително високо качествен. В пакета имаме 3 тави, така да се каже, в които се готви на пара. Тук е капакът. В следващото видео ще ви запозная по-обстойно с целият уред. Сега просто искам да ви представя целият кашон. Следващо място, може би ще го сложа така и ще направя малко повече място тук. Е каната, в която приготвяме храната, а именно каната на Thermomix 7, изключително различна и модерна. Все пак е последна генерация, уредът е произведен лятото на 2025 година и всичко е много модерно и високо качествено. Ето, това е каната. Вижте колко красива и стилна изглежда. Тук ще оставя, за да може да се види. Най-голямата част в кашона е основният уред Thermomix, който сега ще ви покажа. Който има начин за прекачване. Е това на кашона. И да го погледнете. Нямам търпение да го отворя и да го видя, защото съм го виждала до сега само на различни видеа и презентации, но за първи път ще го видя и на живо. И ми е много интересно, надявам се и на вас да ви е интересно. И може би и вие бихте искали да се дадете с един Thermomix 7. Ето го и самия уред, който е опакован много стабилно. Качествено, дори малко трудно да разпаковаме. Справих, надявам се това да е правилният начин за разопаковане, но поради голямото ми желание да отворя уреда, може би го разотворих по грешен начин. Това е шпатулата, която се използва за Thermomix. Тя е специална. По-късно ще ви покажа защо е толкова специална. Но ето го и нашият уред. Вижте колко добре изглежда и колко модерен изглежда. Тук имаме 10-инчов таблет. 10-инчов екран, чрез който ще можем да работим, настройваме и активираме уреда. В това видео ще се старая да ви покажа само отделните елементи, но в следващото ще разгледаме основно менюто, как да се настроите уреда и как да го ползвате.
предназначение, но погледнете колко добре изглежда. Имаме захранващ кабел. Ето го тук. Ще го отворя. Как се сглобява Thermomix? Това е основният апарат, който не се измива, доколкото ханата. Си бях сложила едно малко ножче за помощник. В описанието на видеото ще запиша моят имейл, който има желание и иска да види уреда по-отблизо, да направи една дегустация за него. Самият уред може да се свърже с мен и да му представя начините за получаване на този уред. В следващите видеа ще разгледаме уреда по-отблизо, ще си го настроим. За повече въпроси пишете в коментарите. Очаквам вашите въпроси. До скоро! Аз съм Светлана и нямам търпение да ви представя Thermomix 7.